Сега може би момента да чуем отказ от преброяване на дивите зайци, и докато Андрей го подготви. Преди малко, но това остана скрито за аудиторията. Ето сега Стоян каза, че му е от любимите филми. Защо? Да. Филма първо има една много така щастливо завършваща любовна история накрая. Много, как да кажа, оптимистична. Второ, между... Не знам сега, висше стоя... от почерпка на почерпва, хапване, пиване, раздумка, съвместна някаква работа, в случай безмислена работа, такава всъщност недовършена работа, но успяват да се сближат до толкова, че дори един от тях да намери половинката си там, в това село, в този хубав край с хубави хора. Хубав край, да, хубави хора. Ако мога аз пък да вметна един от моите любими филми, защото не е само един български, отказ, от който пуснахте преди малко, с Деца на море. Да. С незабравимия Парцалев. И там, между впрочем, може да се види тогавашния Слънчев бряг, който вече безвъзвратно е изчезнал.